Ти кокони пък, като са не спят като буби, стана ти право в кухнята. Оле, че ти е хубаво млякото, Стринке. Колко ви е вкусно маслото, мадам. Сиренето ни било балканско. Медът ни мерещел на липов цвят, на тъпчат за качували и хайде на разходка. Аз мия паници по цял ден и готвят очилката ми не за от ръцете. Хубави баклави правиш, Стринке, тънки баници точиш. Да им се проточа червата дано. Как лесно минава тук времето, Стринке, как неусетно изминаха 2 месеца. А мене питат ли, ма, че тия 2 месеца ми засториха като 2 високосни години. Дорде се държеше на голямо и против мъжете говореше, щом надскачи второто кило, почна си къдри косите. И сега вечер я гледам, праща я Дона Кевина хубосникът. Да е бъри мъж, па то, и да речеш на всякаква службичка, а той трудовак. Онзи ден бях прецедила доматен сок в качето. Щях да го сваря за зимата. А те просеците им недни да вземат да потопят котката вътре, да станела червена. Носовете им да почервенеят дано. 3 кафени чаши ми щупиха сестрица и вече ни най-ми жал за чинията от сватбата ни беше останала. Завчера в неделя връщам се от черква и какво мисля заварвам? 2 биладжийки окъпали кучето в коритото на чешмата, свалили го и го чешат с белия ми гребен кокалиня, дето си го купих от търговишкия панаир преди време, а най-малкото пак да вземе своите с хубосници, с другари. Намерили кълбетата с цепените парцали, дето ги бях приготвила за черги. Развили ги, изкачили ги по дървета и по зьо, и с тях се направили градинско увеселение, като ма блъсна и на глава. До вечерта не съм станала, сестро. И сега както се седя в кухнята, как ми се разигра и нервът, не знам го върша. Онзи ден, като се пардосах Цанковича на котка с Дилапев, и там си останах. Те ми я зарови в купището. Живо, Вали! Сенги, ленги, вита, ленги! Две съдружки живо, Вали! Сенги, ленги, вита, ленги! Две съдружки живо, Вали! Сенги, ленги, вита, ленги! Вита, джанки, мол! Вита, джанки, мол! Леко, Вали, сами скепира! Vita Junkie Mo. Може, я стой!
Мелодичните и игриви хора на Дико Илиев са неизменна част от всеки български празник. С тях посрещаме неизменно новата година, а звуците им, древни и съвременни, предизвикват гордост и възхищение, вдигайки на крака малки и големи. Дико Илиев е роден през 1898 година в село Карлуково, Луковицка околие. Музиката на Северна България живее в сърцето му и по-късно ще стане онази благодатна основа, върху която той ще разгърне своя талант. Едва 13 годишен става ученик по музика в Орханийския военен оркестър. Не навършил 19 години, самоукият музикант вече е на фронта и там създава своето знаменито Искърско хоро. През 1919 година Дико Илиев постъпва на работа в оркестъра на военното училище в София и работи в сборния симфоничен оркестър на Софийската народна опера. Има няколко неща за Дико Илиев, които са изключително интересни и важни. Основните му дейности, според мен, най-важните са две. Той е основал десетки, може би стотици духови оркестри, обучавал е самите оркестранти и създавайки тази нова музикантска класа, така да се каже, той от друга страна е написал и репертуар за нея. Пишейки репертуар за тези оркестри, той съзнателно или не е извършил нещо, което е сродно с апостолството, с изобретателството. Той е изобретил, казвам го най-така отговорно, тая дума изобретил не я използвам случайно, изобретил е нов музикален жанр. Хоро за духов оркестър. Преди това, в неговия край Северозападна България е имало хора. Имало е и някакви духови оркестри. Но хорото, специално написано, подходящо за духов оркестър, не е съществувало. Той го е изобретил, понеже той е имал някаква такава специална дарба. Изобретил го и не само, че го изобретил, а го разпространил и не само в района, в който той е работил в Северозападна България, а този тип хора стават популярни в цялата страна. От регионална музика тя става музика за цяла България. И затова, когато българина реши да отбележи с музика негов много голям национален празник и тази музика да достигне до сърцето и душата на всеки българин, всеки, той без да иска, даже без да се осъзнава, посяга към хората на Дико Илиев. През 1920 година младият музикант се завръща в родния си край и се заема с апостолската задача да популяризира духовата музика сред местното население. През 1931 година в Оряхово се създава военен духов оркестър, в който Дико Илиев свири баритоновите партии. Започва период, през който Дико Илиев пише едни от най-хубавите си хора. В тях той претворява селските и градските интонации, комбинира ги и така създава своята чудесна музика, вълнуваща и достъпна. След 1944 година Дико Илиев основава и оглавява Оряховското околийско професионално дружество на музикантите и създава 19 професионални музикантски групи в околията. През 1947 година е удостоен с офицерско звание и е назначен за диригент на военния оркестър в Оряхово. В сегашния вид на хората има направени малки подобрения. Да кажем, сещам се за името на Христо Тонев, който и не само той, но не мога други имена да кажа в момента, които са подобрили, но само оркестрацията. Спомням си едни думи на
Дико Илиев, когато са му казали, че военният представител на Духов оркестър ще прави плоча само с негови хора, и са му казали, че Христо Тонев, Иван Денов и Братанов ще правят оркестрациите. И той ги е помолил, казал им, вие сте учили, знаете за хармония, полифония и ще го направите по-добре. Обаче не пипайте мелодията. Когато Дико Илиев е работил, духовите оркестри са били мода. Те са били нещо както сега във всеки град младежите си правят, купуват китари и правят рок-оркестър и си измислят песни и ходят по концерти ентусиазирано. Сега не може да се каже, че за духовите оркестри е такова време. Те не са на гребена на вълната, но те са част от нашата музикална култура и запазването на духовите оркестри и техния репертуар, даже и неговото обогатяване е важно. Известна е ревността на някои български композитори към творчеството на Дико Илиев. Често се споменава, че той няма музикално образование и музиката му е близка до румънското инструментално звучение. Въпреки пречките и зависта, хората обичат и търсят хората на Дико Илиев. Едва на 85 години той получава своето признание. Приет е за член на Съюза на българските композитори, получава високи държавни отличия. Дико Илиев създава 70 хора, танцова музика и маршове. Умира през месец декември 1984 г. в Михайловград, днес Монтана. Изпратен е от стотици почитатели, а вместо траурен марш звучи безсмъртното му Дунавско хоро. За творчеството му академик Николай Кауфман пише: ако ме попитат кои са най-емблематичните върхове на българската музика, ще отговоря: българските народни песни, рапсодия Вардар на Панчо Владигеров, тракийски танци на Петко Стайнов и дунавските хора на Дико Илиев. Неговата мелодия е толкова изчистена, някак си, кой му го е казал това? Някъде отгоре го е получил. Толкова изчистена, толкова точна и толкова семпла, че това според мен е една от причините те да се разпространяват изключително много. Даже хората приемат неговата музика и си я мислят, че тя си е народно творчество. Особено по времето, когато неговото име не се е много съобщавало по някои причини, хората са мислили, че това е народно творчество от някъде. Ето.